Здравейте. Ето вече спорно място, където не сме били. Не се окружи се за камери. Не се връщай, братле. Това не е тъпата стратегия. Аз не искам да се напухам. Айде, бе. Аз не искам да се напухам. Не съм на стъфи на сако, братле. Не се... О, това са книги. Добре, да експлорваме повече Солек. Защото не искам да гледам. Да, ама ще бъде вечер, братле. Ма събота и неделя. Как така събота и неделя? Не, що? Аз знам, що ми има графити, значи тук е безопасно. Айде. О, братленце, айде. Не стига толкова, бе. Какво стига толкова, бе? Да бъде малко добре. Много страшно. Ой, тук има дупка. Айде, братле. Чуй. Исус е Бог. Филияни. Става ли? А? Има едно предложение за това. Какво? Става ли да отидеме от другия край на коридора и да се върнем? Толкова стига ли? Ама от другия край не можем и то са заключени вратите. То това е проблема. Аз точно от тук искам да влезна, защото Дали каза, че не може от тук? от тук не. От другия вход не може. Имах предвид. Става ли от тук до края на коридора да отидем? Да. И да се върнем? И да се върнем, да. И да стреляме подпаските? Да. Аре. Добре. Кой за Бога оставя столове така? Що ми има стол тук? Все едно някакъв си дух е стетял. Ама тук ни се доста... Олеле. Сериозно. Ето няма нищо. Сериозно. Айде, бе. Нали каза, бе? Аре, видим и костната стая, братле. Не работи. Що, бе? Кой ще стане? Ела вече ми на коридора. Ама, братле. Леле, братле. Това е база готиното. Добре, айде. Вече ме страх, братле. Да го посна ли това в YouTube? Добре. Оле-ле. Може ли само тази стая да разгледам и се умитаме? Само тази... Тук някой живее. Да. Братленце, тук някой живее. Има чисто нови обувки. Сега тук ни се да не ни засече алармата. Оу, ес! Това беше ли яко? Ара, братле. Беше ли яко? Да. Да. Беше яка, ама беше страх. Беше яко, ами. Бате, ако честно заклевам се, ако знам какво може, ако нищо не се случи на тази сграда, ако знаех дали нещо ще се случи в тази сграда, ако нищо не се случи в тази сграда, заклевам се, бате,
се кача от тук до последния етаж. Я също. Ама То буквално... Ама дай постепенно, по-малко всеки ден да качваме. Защото много ми е бързо, примерно, от днеска да се качим от тук догоре. А пък и то, какво ще има в това училище въобще? Ето, може да има училищни неща, окей, да знам. Можем да намерим най-скъпата... Дай да намерим нещо. Най-скъпата книга и след това да я продадем за 1000 лева. Аре, сега разстрелям. Да.